Здравей, Георги. Моля, кажи, какви качества трябва да обладае човек, спортист, джудист, да върви на висока спортната нива, според теб? Според мен, за да има високи резултати, един спортист трябва да бъде много комплексен. Както трябва да има много практическа подготовка, така и техническа, както и да му работи много добре главата. Трябва да бъде подготвен за всякакви ситуации, защото има много джудисти с различни стилове, с различен подход към борбата и към срещата. И ако трябва да бъдеш успешен, трябва да можеш да се бориш и да бъдеш достатъчно умен и подготвен физически, да посрещаш много различни стилове. Според теб, това е тази качествата може да развиват от нула или тази качествата има нека генетическа особеност за човек? От раждането. Всичко може да се развие. В смисъл, всичко зависи от работата на един човек. Колкото повече работи, толкова повече качества придобива. Има някои хора, които имат генетично заложени тези качества и не е необходимо да работят много, за да ги развият. Има други, които имат по-малко генетика, но пък за сметка на това са по-трудолюбиви и успяват с повече работа. В твоите личните случаи, това е повече генетическа или развивал така през тренировките и много работи в тази посока? Може би 50 на 50. Да кажем, че най-вероятно имах... Не, смяна на партньорите. Най-вероятно имах някакъв генетичен потенциал наследствен, но после с много работа развихме доста допълнителни качества. Благодаря. Моля.